Розовото масло и розовата вода, които са произведени от рози, първо, те са доказан афродизиак. Може би това е една от причините розите да бъдат толкова добре разпространени и да бъдат символ на любовта. Маслодайната роза, наречена роза дамасцена, намира своят дом в сърцето на Розовата долина, именно където се намира Карлово. Пренесена в средата на 14 век от далечна Сирия и Персия, тя намира своят дом тук. Комбинацията от нежни слънчеви лъчи, от богата почва, хладни нощи и чести валежи през пролета дават на розата място и за успешното и култивиране и произвеждане на розово масло от световно качество. В 1 кг розово масло се съдържат аромата и всички активни и вълшебни свойства на 1 500 000 розови цветчета.